както птиците връщат се винаги през пролета. Днес се завръщаме, уморени от тичане, за да разкажем кой как живя. Дали мечтите си всеки постигнал е, дали надеждите си оправда. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази нездравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. И нека чашите